Твой каза. Едно. Ура! Ура! Браво! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Martincio. Happy birthday, Martine. Thank you.
Yeah.
Gojka, kolega Gojka. Sami robimy, mogę pytać o Wiśniewowski.
Najveće za Njadoko. Pošto kalendarskija. Thank you.
Продължаваме специално с именика, с Минчо и навече с Гиче. Няма да казвам колко мляко и колко памперсо са взимали. Продължаваме една хубава тениска с късегащи. Оператора да взима Тързана. Още ни къси дънки, още ни къси дънки. Продължаваме. Тениска задължително. Още една тениска. Още една тениска, нощничка, водита, специално за малкия Минчо, шапка. Това кое е, Гиче?
Иди хубаве, оригинални маратонки за цялния за малкия. Още ли маратонки? Ма от колачо някои обувки не ли узимахте, бе? Те са женски обувки, няма ли? Няма. Също едно оригинално сако. Чорапи. За братка. За най-добрия моторист, за малкия, за Минчо. Поръчката специално от Банко. Искам оркестъра да свири тема Акана. Сакси, свири, кораба, кораба. Оригинално специално от Банко най-вече. След 4 часа оправим с вас. Така продължаваме с Линчо. Също така дава 100. Няма проблеми. 200. 300. 400. 500 лева дава също Линчо. Подирайте го. Има ли гости тук? Ако не дава да се прибирали. Оркестра събира багажа. Поръчката продължава специално от Ласко. С именика. И сега, музиканти трябва да се изплатите, да мои парите да залепват, не знаете? Няма да се изплатите, просто няма. Специално една златна рила. Кой това бе? 20 франка, кога казваш? Наполеон. Специално, златно. Специално за малкия. Браво, Мичо, да си жив и здрав. Квадро специално отличи главата, специално за най-добрия. Давайте оркестъра! Слабо играеш, аз знам бе. Ама слабо играеш. Добре, който казваш Мичо, това ще казвам моето момче. Златна монета също, от БНБ-то, специално подарък за малкия. Гошо.
Сериозно, когато съм бил кръстник, седи по-яко, можеш. Не съм принат, но 18 се правиш на 30. Така, давай. Винчо, сега ти е ред, ако греш. Пойде ли го? Давай, добре, що ми е от тилито? Давай най-вече за елховията, за личен приятел. Давай тавала. Давай ти, оркестър, свири ти тавала. Свирите оригиналната лава. Така. Така. Продължаваме специално за елголията. Свирите сега лава. Давайте. Специално от Миро, също така 50 лева. Да е жив и здрав. Давай за малко оркестра, сакси, давай. Давай, че имаме работа. Йоша Миро!
Йоса! Йоела! Йоела! Let's go.
1950. Давай!
тук моето момиче, къде си? Лусия, ела тук моето момиче. Давайте, оркестър, давайте тренираме, тренираме. Thank you.
Така, Зоро също дава най-големия брат 100 лева, пожелава на малкия живот и здрави. Сестра му също така 100 лева. Четла пътка, кайна! Също даваш 60 лева, дай ме, друче!
кажи кой стана моят реджин. Давай за тене, идвай ти кой моето енчета. Шарито също. Давай ти цялата маса, бе. Давай ти цялата маса на кръстника, бе. Давай, Наско, лата кой моето енче, не гера за криш. Ти си резерва, бе. Давай ти моето енчета се само за кръстника. Също така 100 лева. Поздрава се само от Минчо, за дядо му. Кога беше писента? Басме се всяка. Давай ме специално, бе! Минчо! Продължаваме от Шаро и на вече Петина. 30 лева и на кой беше това, бе? Тординетка. Карал съм мума преди 2 години. Една тротинетка и също 60 лева от Чаро. Продължаваме. Поздрав от специално от Илян. Тук се сетих, добре, продължаваме с някой друг, давайте мотивчета. Давайте, който е наред. Наско става два пъти или три пъти срещу ми. Да, не, разбрах. Отчелник също си дава подарък на малкия. 100 лева. Пожелавам много здрави живот.
Кога искаш и ти? Кичек ли му да искаш реченица, па казвай, бе? Давай, кичек специално за нас, кове! Ето оригинално! Ако се тазимате от кралото, сега отрубате кралото. Ако се тазимате от кралото, кокаин, бяло бело. Ако се тазимате на десетене, паро на чароки. Ако се тазимате от кралото, кокаин, кокаин. Девчата, продолжаме. Диана, сестра му на Наско, също дава 100 лева. Давайте 3-4 да бъде пуснем музика. Давайте, Атрига. Остатили също 50 лева. Другия кой е? Столичков, приятела, знам го. Също 50 лева. Шарито също 100 лева. Давай 50-те беше от кръстика за специално за Стоичко. Патроне, дай пари, дай пари. Давай, патроне, дай пари, дай пари.
Ես եմ եմ հրել բոգոդերետի, ժիվի իզրայելիստի կոմպանիետը. Ի պրոլոջանի սեծանմը դամիսի։ Специално отличие от Ботевград. Кичека Ботевградския кичек. Давай свинци. Знаете ли го на Лешата? Няма да отнесем. Така, продължаваме с Наско. Също така дава 100 лева. Давайте, те знаят, че работа после ще играят един път и се прибират. 120 лева от Комеца от Банко. 50 лева от Минчо. Извинявам се. 100 лева от Минчо. 150 лева от Батко от Светъл Семейството. 50 лева от Ватличо, 80 лева от Диджей Гума, 70 лева от брат ми, от Нонката също, 50 лева. Сега, искам да свири за брат ми и за брат Коцито. Моля, Иван Кук, чакай, не е така, Иван Пастора, иди да му бъркаш, също 50 лева. Го ще свири специално за моя брат, за... Съединям се гласа, защото съм тумостта. Оригинално за брат ми, за Банко, за Бат Коцито, за най-добрите танцори. Нещо оригинално за Бат Коцито танго. Де?
Thank you.
Василиса, добре продължаваме. На Сенчо също дава 100 лева. Пожелава на малкия много-много здрави живот и най-вече за кърничката. Давай специално. Боре, ти си моето юче. Виж парите, като се изпотиш, как е пидва, брат. Давай! Гърчо, специално също така семейството столия за малкия. Капата? Давайте! Thank you.
Дайте му една четка, дайте си подаръка, защото грамотиста много се усили за това, че трябва да играем. Дай!
най-добрия тази вечер. Бъркате. Така продължаваме. А мимо къде? Мимо къде? А ти няма моето нещо. Айде, давайте му тюкчета. Така, от Илияни най-вече, от неговата половинка. Също 50 лева, давайте му тюкчета. Силян също 40 лева, давайте. С Сашо, давайте. Ванил също с неговата половинка 50 лева. Добре, ще има. Давай друг, кое? Давайте. Тонито. Състина също, 50 лева. Ще имаме моите момчета, няма проблеми, знаете, после да играете, няма проблеми. От Митко, също 50 лева, от Затина един подарък също. Давай! Това е шефа, шефа. Добре бе, Матко, специално за тебе. Давай 16! Така, продължаваме, давайте моите момчета. Даже имам други хора, искат да играят малко. Така, учените също, 50 лева. Едно комплекче също за малкия, един подарък. Подра специално от Кръстника. Специално за Митко. И най-вече за учените, и най-вече за цялата компания. Котелска двойка, ветко, оригинално. Давай, Котелска двойка. We'll be right back.
са мари, спира ми. Сега, добре сте поиграли, моля, седете се. Thank you.
Yeah.